клас Габриела Георгиева е изготвила презентация за живота и творчеството на Алеко, която бе представена пред всички учители и ученици в гимназията. Също така Габриела Георгиева и Али Тръстениклиев от 12 А клас са изготвили и табло с материали за Алеко, а учениците от 12 Б клас Мирослав Русев, Десислава Линкова и Ралица Михалчева представиха поетичен рецитал и откъси от фейлетона "Страст", темата за училището, която е актуална и днес. Освен това, 12-класниците прочетоха и размисли за Алеко Константинов и за бай Ганьо. Живее ли той в нашето съвремие? Знание на какво друго? Защо? Да ви се не видят и знанията, бе. За какво са им на децата знания? Вземи моя син Ванката. Детето горе ще става. Той в кой клас е вече? В 6-ти, ама като гледам, май няма да стигне и до 7-ми. Защо? Какъв е проблема? Какъв? Вие сте проблема, даскалите. Годишнината от рождението на Алеко Константинов бе отбелязана и в културен клуб на пенсионера Нове. Членуващите в